Месената подкрепа на Съюза на българските журналисти и РОК България организираме този конкурс Световейска. Той се провежда ежегодно. Аплодисменти за Мария Сарадоса, която държа в ръцете си нейният роман, издаден от Народната библиотека, който ни връща към епохата на управление на Франциско Франко, когато множество книги са били публично изгорени. Унищожаването на книги всъщност цензурира и контролира информацията. Не знам дали можете да си направите паралели с времената, в които живеем днес, доколко те са валидни или не, но факт е, че свободата на словото не нарушава в миналото, тази книга не прави тази предаване. Мисля, че ще бъде интересно за всички вас. Обединителите на култури тази вечер ще имат шанса да получат тази награда, а именно книга на Мария Сарадоса. Разбира се, всеки от вас може след това да се снима или като си взел предварително книгата, да си вземе автограф от авторката, а за тези от вас, които искат да се срещнат лично с Мария Сарадоса, утре в Националния дворец на културата в рамките на Софийския международен литературен фестивал ще имате възможността да присъствате на представянето на тази книга. Трябва да ви кажа също, че Мария е носителка на наградата Асорин. Това е една от най-престижните литературни награди в Испания. Книгата на библиотека ще бъде представена утре, 9 ноември, в 18:30 в работното фоайе на Националния дворец на културата. Искам да благодаря специално на издателска къща Емас, които издават тази книга и правят да се причастни с най-доброто от испанската литература. Разбира се, благодарим за тази възможност за партньорството на нашата церемония. Благодарим на Мария Сарадоса. След малко ще я повикам на сцената. Така че само след секунди ще видите отново. Преди всичко обаче е време да разрешим обединителите на култури. Преди това ще ви кажа, че журито е в състав Георги Митов, Милос председател на управителния съвет на Сдружението, Таня Кучева, Мария Бачкова в екипа на Сдружението, Снежана Пилева, председател на управителния съвет на СДЖ и Веселин Симов, футболист на България. От 2019 година си задаваме въпроса, коя българската журналистка е преседала с Че Гевара в Куба през 1960 година. Така да попита един наш колега от Кубинската информационна агенция Пренса Латина, казва се Роберто Молина. Две снимки обаче увековечават този забележителен момент и вие ще ги видите точно сега. Аз ще имам възможността да ви ги покажа. Това са две изключително любопитни фотографии, на които виждате тази дама. Тук в близък план, а разбира се, култовата снимка, която ни дава повод да наградим тези обединители на култури, е точно тук. Това е изключителна фотографска рядкост, искам да ви кажа, уважаеми дами и господа. Още една възможност тук в тази церемония да присъстваме на нещо уникално. Питате се обаче, коя е тази журналистка? Ще попитам аз същия въпрос и заместник-председателя на Сдружението на испаноговорещите журналисти в България, Мария Пачкова, която ще излезе сега на сцената, за да ни каже малко повече за тази прелюбопитна история. Мария, заповядай тук при мен. Ни кажи, чии са тези снимки? Много е любопитно. Здравейте! Дълго време, разбира се, за мъжа нямат две мнения, всички се сещат веднага кой е той, Че Гевара. Не ме чувате ли? Да, добре. Казвам, разбира се, за мъжа на снимката нямаше съмнение, всеки може да разпознае Че Гевара. Но жената, която го интервюира, доста време се чудихме, в смисъл не можахме да я разпознаем. Но в крайна сметка всичко това стана благодарение на доцент Наймушин от Нов български университет, който пише история на българския превод и работейки по тези въпроси, попада на тази снимка и в последствие сред нас, общността на испаноговорещите и не само испаноговорещи, разбира се, журналисти, по линията, по дългата линия на безжичния телефон, се разбра, че това е Жана Стела Вишай, която е била тогава заместник директор на БТА и, разбира
разбира се, журналистка. И първи кореспондент. И първи кореспондент на ВТЛ в САЩ, да. Но всичко това стана възможно да се завържат нишките, благодарение на един кубински журналист, който от 2019 година идва тук на международно събитие и задава този въпрос, коя е жената от снимката, и от 2019 до сега, в крайна сметка се разбра, това е Стела Вишай, майката на нашата колега Виза Недялкова. Но интересното е също и важно, освен че е интересно, да отбележим, че тази година ние празнуваме 65 години дипломатически връзки с Куба. И това е още един прекрасен повод да направим връзката на тази награда с годишнината, защото през 60-та година какво се случва? Но освен установяването на дипломатическите връзки, което става през есента, през октомври на 60-та година, още през януари всъщност Стела установява връзка с Пренса Латина, новосъздадената агенция, латиноамериканска информационна агенция, точно така. И по този начин журналистическата общност на България допринася за българо-кубинските връзки, така че ние имаме едно първо място, макар и скромно, в същата тази година. След като спомена, че има 65 години дипломатически отношения между България и Куба, не мога да не поканя нейно превъзходителство, госпожа Мариета Гарсия Хордан, посланник на Република Куба в България, която ще връчи наградите. Наградата първото почетно отличие обединителна култура и за тази година за доцент Борис Наймушин от Нов български университет, доцент по теория и практика на превода в департамент чужди езици и култури. И също така каня на сцената внучките на Стела Авишай, Стела и Ружа Райчеви. Заповядайте тук при нас, за да получите своите награди. Обединители на култура. И радвам се, че сте тук при нас. Вашите аплодисменти, моля. Разбира се, първата грамота е за доцент Борис Наймушин. И една награда за Роберто Молина от Пренса Латина, която ще му бъде предоставена от кубинското посолство лично, тъй като самият господин Молина живее в Куба. Сега, от името на Сдружението, разбира се, ние ще връчим и тези уникални фотографии на наследничките на Стела Вишай. Така че това е, може би, по-специалната награда, така че се заповядайте при нас и нека да връча тези уникални фотографии. Нека да го покажем на камерата, може да отпред това да вземе. Когато баба ми ходеше в Испания, тъй като тя е сефардска еврейка и говори ладино, хората я спираха по улицата, тя примерно си купува семки. И така, какво? Говори ми още, какъв е този език? Защото ладино е езика, който са говорили евреите, когато Фердинанд и Изабела ги изгонват от Испания преди доста векове. И той се е запазил тук по нашите земи, макар и разбираем за местните хора, все едно на нас някой да дойде да ни говори на старобългарски. Мисля, че в нашето семейство този език беше използван, за да си говорят тайно от нас. Така че ние знаем малко от днешен испански, ама не ладино. Но искаме да благодарим от все сърце за това, че си спомняте нашата приказна и много необичайна баба, която е трябвало да бъде намирана дори отвъд живота си. Благодаря ви от все сърце, човек е жив, докато го помнят.
Bueno, buenas noches. Добър вечер. Es un placer para la Embajada de Cuba За посолството на Куба истинско удоволствие. presente, en este caso, por tercera vez en el Festival Mundo de Colores. Да присъстваме в моя случай за трети път на фестивала Светове и цветове. Es una oportunidad para reconocer el trabajo de un año entero de periodistas, de investigadores. Това е възможност да се признае, да се отдаде уважение към труда към едногодишния труд на журналисти, които са се посветили на теми, свързани с испаноязичния свят. Nosotros particularmente estamos muy satisfechos este año con los premios que hay sobre temas de Cuba. Ние сме много доволни тази година по повод наградите, получени във връзка с Куба. Reconocemos el trabajo realizado. Отдаваме признание на труда, извършен от investigadores, от изследователи и журналисти. Y sobre todo felicitamos a la familia. И най-вече искаме да поздравим семейството на Стела. Porque después de tantos años, защото след толкова много години se ha reconocido públicamente се признава публично нейния труд от първите дни на връзките между Агенция Преса Латина и българската телеграфна агенция БТА. Es simbólico este premio también. Тази награда е символична също така. Este año celebramos el 65 aniversario de las relaciones diplomáticas entre Cuba y Bulgaria. Тази година отбелязваме 65 годишнината от установяването на дипломатическите връзки между Куба и България. Y el trabajo que se presentó y que ha sido premiado hoy, precisamente трудът, който е представен и награден днес, un sector de esta relación muy importante. Именно с този важен отрязък на отношенията между България и Куба, на журналистите, на интелигенцията, писателите, преподавателите по испански. Porque Cuba ofreció un gran apoyo al origen del estudio del español en Bulgaria. Защото Куба значително подкрепи началото на изучаването на испански език в България. Toda esta relación de intelectualidad. И всичките тези връзки между интелигенциите на нашите страни, в културните аспекти, prevalece hoy. Днес са преобладаващи. Y nos inspira a tener relaciones más activas. Това ни вдъхновява също така да продължим все по-активно да поддържаме връзки в различни области. Nuevamente felicitamos a los Отново поздравявам наградените, con quienes trabajaremos en próximos proyectos, с които ще работим в бъдещи проекти. Felicitamos también a los nominados, a todos los participantes. Поздравяваме, разбира се, всички номинирани и всички присъстващи. A la Asociación de Periodistas Сдружението на испаноговорещите Hispanohablantes, журналисти в България, búlgaros, Съюза на българските журналисти. y les agradecemos el trabajo que hacen para divulgar temas de Cuba. И благодарим за техния труд, свързан с запознаването с темите, свързани с Куба. Tanto temas históricos, temas culturales, също también културни, tienen mucho interés. които предизвикват голям интерес. Y les invitamos a seguir investigando. И ги призоваваме да продължават да работят, да изследват и да публикуват sobre la realidad cubana, аспекти от кубинската действителност, compleja, сложна, a través del trabajo profundo, objetivo, но благодарение на задълбочение и обективен труд на медиите, se puede contribuir a que el público la entienda. Може да се допринесе публиката, читателска и слушателска, зрителска, разбира се, да опознае, да разбере и да признае. Y apoya a un pueblo que resiste. И да подкрепи един народ, който се съпротивлява, който устоява повече от 60 години
на икономическата блокада. pero un pueblo que mantiene su alegría, su Но това е cultura, народ, който поддържа solidaridad. своят дух, своята радостна изява и своята революция. Muchas gracias y felicidades. Благодаря много. И след тези специални подаръци от посолството на Куба, които са подготвени за обединителите на култури, разбира се, имаме и по една книга от издателство ЕМАС, които са, разбира се, огнената библиотека на Мария Сарагоса. Имаме и прекрасни награди от Испанския културен институт Сервантес, които, разбира се, всеки от нашите гости, които ще излязат тук на сцената, за да получат своите отличия, ще получи. Така че имам удоволствието и аз да връча тези награди. И разбира се, давам думата след дамите на кавалера, доцент Наимушин. Добър вечер, дами и господа, колеги, приятели. За първи път присъствам на такава церемония не като преподач, но мога да кажа, че вълнението в двата случая е абсолютно еднакво. Историята на нашето малко откритие е добре разказана. Има една прекрасна статия на Мария Бачкова, така че няма да те разказвам. Искам само да благодаря на всички колеги и приятели, които ми помогнаха в това изследване и с съвместни усилия ние направихме нещо, според мен, изключително важно. Благодаря на всички, благодаря за тази награда, която ми показва, че това, с което се занимавам, е интересно, важно и ще продължа да го правя. С посланичката вече обсъдихме възможностите за бъдещи съвместни изследвания. Много благодаря, приятна вечер! Благодаря и аз за това, че бяхте тук при нас и сега на сцената ще поканим следващият обединител на култури. Почетното отличие ще отиде при една институция, която почти няма нужда от представяне. През изминалата година тя бе домакин на поредицата концерти с испанска музика, организирана съвместно с Институт Сервантес, и ще я удостоим с нашето почетно отличие за изграждането на културни мостове не само с испано, а и с португалоязични и други националности през годините. Дами и господа, почетно отличие обединител на култури отива при Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Кани на сцената професор доктор Свилен Райчев, заместник ректор по учебно-методическата дейност на Музикалната академия, който ще получи приза от името на институцията. Заповядайте. Добър вечер на всички. За мен е изключителна чест и удоволствие да получа наградата, която се връчва на Национална музикална академия професор Панчо Владигеров. Всъщност, какво по-логично от това обединител на култури да е музиката. Така че силно се надявам нашето сътрудничество с Институт Сервантес София да продължи, за да можем да организираме и в бъдеще нови концерти за популяризиране на испанската и португалската музика. Благодаря ви за наградата. Честито на Музикалната академия. Обединител на култури ще връчим и на един всеотдаен преподавател, който повече от 30 години прави изследвания като единствен специалист по латиноамериканска история в България. Защитил е дисертация по следреволюционната история на Мексико с курсове по история на Латинска Америка към Софийския университет, Нов български университет, а по-настоящен в Пловдивския университет. За мен е чест да ви представя и да удостоим с почетното отличие обединител на култури доцент доктор Валентин Петрусенко, преподавател в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Добре дошли.
Искам само да допълня, не съм само аз специалист по латиноамериканска история, ние сме няколко души, но редно с колегите филолози, преводачи, все пак има своето място и активно работим да популяризираме културата на испаноязичния свят на Латинска Америка. Доцент Петросенко ще остане на сцената, за да поканим Мария Сарагоса, специалната ни гостенка, която ще връчи собствената си книга на него самия. Така че Мария Сарагоса, добре дошла. Добре, вашите пояснения, благодаря ви. Благодаря на за това, че беше тук при нас. Сега, последното почетно отличие Обединителна култура ще бъде за една достойна испанистка, антроположка и преводачка. Името ѝ е Мария Вутова. Ще я удостоим с този приз за антропологичните изследвания в света на индианците от Южна Америка и за многобройните преводи на испански език на съвременна българска литература на творби от Георги Господинов, Еминех Съдък, Здравка Евтимова, Виктор Пасков. Тъй като Мария Вутова не живее в България, ще я удостоим с почетното отличие допълнително. След тази церемония ние можем да й благодарим за нейния творчески труд и да й пожелаем здраве и успех. Само да ви покажем грамотата все. Това е наградата за Мария Вутова, която ще бъде предадена. И е време да преминем към съществената част на нашия конкурс, на нашата церемония, но преди това, разбира се, че е време за малко музика, за да разведрим обстановката. Аплодирайте маестро Митонов. Thank
Боян Нитонов в изминалите минути. Благодарим за това, че беше тук с нас. В качеството му на диригент, а не на кларинетист, ще можете да го видите на 17 декември тази година в Централния военен клуб от 19 часа с една разкошна програма с музиката на Росини, Белини и Доницети в много красива вечер с неговия оркестър, който той създава. Оркестър Митонисимо. Така че, на добър час, майстри! Аз благодаря, че бяхте с нас. Сега, време е да благодарим и за съдействието на още едни наши верни партньори. Институт Сервантес София. Благодарим за това, че за всички призьори от нашия конкурс екипът на института е подготвил подаръците в червените турбички. Изказваме благодарности за дългосрочното ни сътрудничество за този жест. А сега преминаваме към връчването на журналистическите награди. В наградата Светлана Плашокова за кореспонденция от и за исламоязичния свят. В категорията печатни и онлайн медии ще наградим Кристина Димитрова, Криси Димитрова от Бир.бг за кореспонденцията и Вива Куба, когато от покрива на града се чува музиката на Хавана. Посланичката на Република Куба, Мариета Гарсия Платан, нейното превъзходителство, идва на сцената тук при нас, за да връчи отличието на Криси Димитрова. Благодаря много за тази награда, най-вече защото тя пише част от моята лична родствена история. Всъщност заминах за Куба, тъй като от много малка баща ми, който е капитан на кораб, ми е говорил за Куба и за нейните морета, настроения и атмосфера. И успях да празнувам неговия небесен рожден ден на Кайо Бланко на 27 декември, така че това за мен беше един страхотен момент. Така че посвещавам тази награда на него. Има и още малко награди, които пък са в червената турбичка на Институт Сервантес и в зелената турбичка, за която ще ви разкажем малко повече по-късно. Благодарим. Сега преминаваме към категория радио. Ще удостоим с награда Димитър Драганов, кореспондент на Българското национално радио в Мадрид, за поредица от компетентно написани и излъчени материали за актуалните събития и живота в Испания. Тъй като колегата ни Драганов не присъства на тази церемония, наградата ще бъде връчена допълнително. За целта ще помолим колегата Григорий Недялков, един от най-разпознаваемите гласове в радио и телевизионния ефир, да ни съдейства за тази тема на продължа. Григорий Недялков. Благодаря. Позволявам си от името на новините на Българското национално радио да благодаря за това признание за колегата Димитър Драганов. Считаме, че той професионално и изключително обективно отразява действителността в Испания. Икономически, политически събития, които представляват интерес за всички нас като новинари. Още веднъж благодарности и искрено се радвам за това признание за колегата ни. Той го заслужава. И ние благодарим за това, че Григорий ще връчим наградата на нашия колега. Сега каня на сцената председателят на Съюза на българските журналисти, член на журито Снежана Тодорова, която ще връчи следващото отличие. Снежана вероятно е тук с нас и всеки момент ще излезе на сцената. Следващата награда е, разбира се, в категория телевизия и ще отиде при един млад колега, който стана и телевизионен репортер на годината в своята медия. Неговият филм ни припомни последствията от природната стихия, която донесе разруха не само в инфраструктурата, но и в живота на някои региони в Испания. За филма "Водният урок за Валенсия 229 живота по-късно", излъчен в BTV Репортерите, наградата Светлана Плашокова за кореспонденция от и за испаноязичния свят в категория телевизия се присъжда на Антуан Златков. Съвсем няколко думи. Добър вечер. За мен е чест Съюза на българските журналисти е партньор на прекрасния
конкурс от самото му начало. Благодаря на организаторите за това, че винаги сме били заедно. Поздравявам всички отличени и поздравявам нашия млад колега с пожелания за нови творчески победи. На всички пожелавам хубава вечер. Благодаря ви. Много е хубаво, когато работата се оценява именно от колеги. Преди една година колегата Владислава Тричкова беше там и показа щетите от бедствието. Ние се върнахме година по-късно, за да видим как животът на хората там. Всъщност, наистина има много българи там. Как животът на хората се е променил. И все още, това, което ми направи силно впечатление, че все още една година по-късно хората нямат конкретен отговор и настояват от властта, за да разберат дали само водата е причинила водното бедствие или пък решенията на властта там. И извинявам се, че говоря малко по-дълго, искам да направя един паралел с наводненията в Елените. И хората тук, и хората там настояват за отговори и наистина година по-късно продължават протестите там. Надявам се и тук, и там да разберем кое доведе до толкова много жертви. Благодаря. Честито на Антуан Залков, честито на всички наградени в категорията на Светлана Плашокова. Сега, награда Самуел Франсес за професионална и гражданска етика. Преминаваме към журналистическата награда, която също се връчва в 3 категории – печатни и онлайн медии, радио и телевизия. На името на нашите двама колеги, както ви знаете, Светлана Плашокова и Самуел Франсес са тези 2 награди, но сега е време за наградата Самуел Франсес. Ще поканя на сцената господин Хуан Карлос Видал, директор на Институто Сервантес София, за да ни помогне с връчването на следващата награда. В първата категория решихме да обърнем внимание на един наш не просто колега, а много верен приятел, който през годините е изключително всеотдаен в своята преподавателска работа. Назад във времето ни е помагал с книгите с разкази от неговата родина Чили, които раздавахме на тази церемония. През тази година той публикува един великолепен шедьовър. Книгата му се казва "С образа на тези деца, които бяхме", и проследява развитието на чилийската общност в България и на автора в страната ни. В категория печатни и онлайн медии носител на наградата Самуел Франсес е Андрес Сааvedra Бараона, доктор по философия, преподавател в средния и висшия курс на обучение в България. Каня Андрес Сааvedra тук при нас. Тази награда, не знам, може би тази награда е за тези хора, за които аз говоря и разказвам в самата книга, хората, които преминаха през България, които получиха своето образование, професионално образование и които днеска работят в Чили, които днеска подпомагат за възстановяването на демокрацията в моята страна. И те са истински герои на тази книга. Също така бих искал да благодаря и на Рая Райшева, която направи чудесен превод на тази книга, и на всички вас, приятели. Благодаря. Разбира се, това са и останалите подаръци. Сеньор Видал, няколко думи, unas palabras. Bueno, pues dar las gracias a esta asociación de periodistas hispanohablantes Благодаря на Сдружението на испаноговорещите журналисти, que tanto nos apoya y a които sus така miembros подкрепят нашата дейност, на всички техни членове. y a la familia de Samuel Francés decirle que acabo de recibir un mensaje a través de estas aplicaciones modernas o postmodernas. А на семейството на Самуел Франсес искам да кажа, че получихме съобщения от тези модерни средства, които сега се ползват. Un amigo suyo que fue director del Instituto de John Juaristi Един
негов приятел, който е бил председател на Института Сервантес, Йон Хуаристи. Y que le da un abrazo muy fuerte a los descendientes de Samuel. Изпраща гореща прегръдка на семейството на Самуел Франсес. Y nada más, para nosotros es un placer estar aquí, colaborar con esta actividad. За нас е удоволствие да си сътрудничим с Сдружението. Y la gran incógnita ahora es saber si Georgi Mitov va a bailar como el año pasado o no, si tiene la coreografía preparada. И да бъдем удоволствие да бъдем и тук. И сега се губим в догадки дали Георги Митов ще танцува както миналата година. Имам право на отговор. Може би ще танцува, но останете с нас след края на церемонията, за да разберете. Благодарим на господин Хуан Карлос Видал, директор на Института Сервантес София. Muchísimas gracias. Продължаваме с категория радио на наградата Самуел Франсес. Тя се присъжда на предаването Гласът на времето, програма Христо Ботев на Българското национално радио, с водещ Бойко Ламбовски за професионалното и обективно представяне на коментари за културата, историята и философията на испаноязичния свят. Господин Ламбовски. Скъпи приятели, като човек слабо причастен към този прекрасен език, испанския, трябва да споделя, че съм много изненадан от това отличие. Една от най-изненадващите награди, които получавам. Разбира се, благодаря сърдечно, но като човек подвластен на думите и облъчен от испанската култура, литература, музика, трябва да кажа, че тази награда е неочаквана, но скъпа за мен. Също така името на този честен мъж, Самуел Франсес, който дава името на наградата, задължава и по-нататък. Благодаря още веднъж. Ние благодарим за топлите думи. Следва категория телевизия на наградата Самуел Франсес. Имаме две награди, които ще връчим с помощта на Луис Гонсалес Вая, съветник в посолството на Кралство Испания в България, el consejero de la Embajada de España en Bulgaria. Добре дошъл при нас. Първата награда отива при Силвия Златанова, журналист в специализираното предаване за хора с увреден слух "Светът на жестовете" по Българската национална телевизия за материала за интегрирането на деца с увреждания в образователния процес в Испания, излъчен на 21 април тази година. Предаването е с автор и продуцент Надежда Мирчева. Заповядайте, за да получите приза. Мисля, че ще станем свидетели на нещо, което също не сме правили на тази церемония. Жестомимичен превод. Първо искам да кажа, че приемам тази награда с една дълбока признателност и благодарност и я приемам от името на целия екип на Светът на жестовете, БНТ1, които са страхотни професионалисти, които влагат сърце и душа във всичко, което правят. Благодаря, че ме приеха така радушно в екипа си. И най-вече благодаря на автора на предаването, Надежда Мирчева. Благодаря, че повярва в мен и заедно се борим за една обща кауза, а именно интегрирането на деца с увреден слух. Благодаря. Позволя да допълня малко колегата. От името на Националната телевизия благодаря за тази голяма чест, която всъщност е оценка на нашата работа, на целият ни екип. Ние сме един прекрасен екип, много е трудно да се сформира толкова добре работещ екип. Благодарна съм, че в лицето на Силвия, която вече трета година е част от екипа ни, ние обогатяваме съдържанието ни благодарение на испанският език. Много ми е трудно да говоря пред вас, затова си държа ръцете, защото съм свикнала като един жестов преводач да ръкомахам постоянно. Всъщност нашето съдържание до зрителите стига посредством българския жестов език. И за да не проточваме повече церемонията, ние искаме с колегата Силвия да ви пожелаем нещо на нашия език, на българския жестов език. Така че на всички вас
щастлива, весела, щастливи, весели, новогодишни празници. Бъдете здрави! Nada, simplemente ser breve. Muchas gracias por la invitación. Traslado también el agradecimiento por parte del embajador, que no ha podido estar presentes. Предавам също поздравление от името на посланника, който не може да присъства днес. Y dar sobre todo la enhorabuena a las premiadas por una labor tan importante por acercar puentes no solo entre culturas, sino también para la inclusión. Agradecer a las premiadas, darles la enhorabuena. Също искам, разбира се, да поздравя наградените и да им пожелая нови успехи. Por acercar puentes entre la cultura española. В тяхната дейност, свързана с сближаването между нашите народи. Y también por la inclusión, la labor de inclusión. Също искам да ги поздравя и за въодушевлението, с което работят. Благодаря. Разбира се, ние благодарим за подкрепата на посолството на Испания в България през цялото това време. И сега господин Луис Гонсалес Вая ще има възможността да връчи още една награда. В категория телевизия на наградата Самуел Ферансес ще удостоим и Симона Николова, журналист в Евронюс България, за нейното пространно и прелюбопитно интервю с посланника на Испания, негово превъзходителство Мигел Алонсо Белио в поредицата Лицата на дипломацията. Очакваме Симона Николова при нас на сцената. Добър вечер! За мен е изключителна чест да приема тази награда, и защото тя е признание за труда на всеки един, който стои зад реализирането на предаването Лицата на дипломацията, но също и за цялата дейност на телевизия Евронюс България. Така че от името на всеки един в телевизията бих искала да изразя нашите сърдечни благодарности. Дами и господа, имам удоволствието да премина към една много важна категория в нашите награди, специалната награда на Рока за журналистика на екологични теми. За тази цел ще я връчим заедно с Веселин Симов, прокурист на Рока България, когото каня да се присъедини към нас. Наградата е термостатична душ-колона, която осигурява максимален комфорт под душа, като същевременно позволява икономии на вода и енергия. Наградата ще отиде при екипа Анна Мельова, Иво Самарджиев и Цветан Нетков от предаването Бразди на БНТ 1 за материала от 21 юни "Как кубинец и българка спасяват миналото с малка ферма и 3 къщи за гости в Еленския Балкан". Една тема, която е свързана с екотуризма, развиването на биоземеделието и всички тези екотеми. Кани на сцената екипа на предаването Бразди, който ще поеме наградата. Виждам, че Миглена Казарян се присъединява към нас. Благодаря от името на Анна Мельова, от името на целия екип и от името на Българска национална телевизия. Разбира се, това за нас е голямо признание, защото на пръв поглед Бразди и испаноговорящите страни имат много общо, но за нас е много ценно, че историята на българската Майя и кубинецът Хесус е стигнал до толкова много хора. Защото това е нагледен пример как в Еленския Балкан, който е много чист и красив, два свята са се срещнали, за да създадат нещо прекрасно. Благодаря ви още веднъж. Muchas gracias. Така, имаме и още едно приятно задължение. Миналата година
Също имахме носител на специалната награда на Рока, но поради неотложност колегата ни не успя да я получи, затова ще я връчим сега. Специалната награда на Рока за журналистика на екологични теми за миналата 2024 година получава Галя Щърбева от Нова телевизия, водеща на предаването "Да хванеш гората", която издаде и пътеводител за екофермерство и екостроителство под същото заглавие. Веселин Симов ще има възможността да връчим. Радвам се, че съм тук година по-късно, с малко закъснение. Благодаря за тази награда. За мен тя е ценна, защото е от журналисти за журналисти, но смятам, че заслугата е не толкова моя, колкото на хората, които показват в предаването "Да хванеш гората", в книгите ни, на пазарите ни. Смятам, че те са истински герои. Това е за мен кръвоносната система на България. Това са хората, които произвеждат стойност, въпреки трудностите, въпреки предизвикателствата. Аз виждам подкрепата, вашата подкрепата на аудиторията на "Да хванеш гората", на публиката. Според мен е крайно време да получат подкрепата на държавата или поне да ни пречи, както казах много от нашите герои. Благодаря ви. От името на Рока България аз искам да поздравя Асоциацията на испаноговорящи журналисти и да изразя удоволствието ни да можем да предоставяме това пространство за техния конкурс. Също нека да гледаме и към бъдещето. Надяваме се дълги години да можем да помагаме поне с това. А иначе това, което прави асоциацията, е да събира чрез културата, журналистиката, да събира хората от испаноговорящите страни и България. За мен е огромно удоволствие, че работим заедно. Благодаря. Който също така е член на журито на конкурса. Сега, време е за малко музика, защото следва едно изпълнение на младата, талантлива певица и преподавател по музика Натали Ангелова, която искам да посрещнете с бурни аплодисменти. Добър вечер на всички. Много се радвам, че да съм част от вашето събитие. И така надявам се малко да се позабавляваме заедно с хубава испанска музика. Всъщност латинна музика. Que se pasean en tus tentaciones.
Натали Ангелова, която ни раздвижи с тази песен талисман на Росана от Испания, един великолепен хит от толкова много години насам. Благодарим на Натали Ангелова. Тук е момента да благодарим и на още едни наши партньори за съдействието на издателство Колибри, верен партньор в провеждането на това събитие, за всички призьори от нашия конкурс. Издателството връчва разкошни книги за подарък в специалните зелени турбички. Изказваме благодарност за този жест на издателство Колибри, което навършва 35 години и което ще намерите, разбира се, и на панаира на книгата в Националния дворец на културата. Време е за наградите Светове и цветове за екология, традиции и култура в трите категории. В първата категория печатни онлайн медии ще връчим наградите с Ани Саргавахян от екипа на посолството на Аржентина в София, която ще поканя на сцената. Тук е мястото да благодаря и на посолството на Аржентина за прекрасните бутилки с вино, с които ще ни доставят радост по време на неформалните ни разговори след края на церемонията. Сега е време да кажем имената и на отличените в тази категория. Това са Марина Деливаева, главен редактор на дигиталното списание за изкуства Жасмин БГ, за авторските статии, посветени на испаноязични творци, ревюта, анонси, репортажи, интервюта, включително и материала из малко познатите магични светове на Хулио Кортасър и нови 20 карикатури и герои от майката на Лоля, любимата ни чилийска илюстраторка. Марина Деливаева, заповядайте на сцената. Много лесно а и вярно би било да кажа, че нямам думи да благодаря за тази награда и за тази чест. Но замислили сте се, че казваме нямам думи за нещо, което е невъобразимо, за нещо, което е изключително наистина, защото иначе езикът може всичко. Може да изрази всяка мисъл, всяка мечта, помага ни в нашата обща работа да творим. А ние с вас можем двойно повече, не двойно повече, заради испанския, който споделяме. Любим мой писател е казал, че езикът е родина, не е испаноговорящ, на Казанзаки принадлежат думите. Езикът е родина, а ние с вас, които пишем, четем, говорим, творим на испански, сме сякаш сънародници, част от една общност. И бих казала прекрасна общност, защото както каза нашият водещ, в тези турбулентни времена, журналист и журналистика не винаги звучи еднозначно, да го кажа така по-меко. А тук сме част от една общност, която може с гордост да каже, че сме журналисти и испаноязични журналисти. Muchísimas gracias de todo corazón. Марина, това също е за вас. Сега още нещо важно. Знаете, че нашия конкурс има награди, но има и номинации. Номинациите са един своеобразен стимул за тези, които ще спечелят по-нататък награди. Една дама, която ние познаваме от много дълги години, която е била носителка на наши награди, но сега не случайно е номинирана, защото прави нещо различно, което може би не се вписва до такава степен в нашата категория, но пък в крайна сметка е прелюбопитно, защото е ексклузивно. Става дума за единственото досега излязло в българска печатна медия интервю с треньора на Левски, Хулио Веласкес, както и интервю с Рамон Перес Маура, автор на политическата биография на цар Симеон II, възможният цар. Каня международния редактор във вестник Телеграф и водеща на Телеграфна подкаст Михайлина Димитрова. Quiero decir unas pocas palabras en español y después lo resumo en búlgaro. Sí. Yo tengo un premio de 2023 que es un orgullo para mí y este año decidí de presentar mi candidatura solo por mis héroes porque son muy interesantes. Las otras partes de mi candidatura son entrevistas que tengo de mi colaboración de hace muchos años con el Instituto Cervantes, porque tengo otro en mi portfolio
para esta nominación. Y solo quiero decir que mi encuentro en Madrid con Ramón Pérez Maura, el autor del libro biográfico del rey Simeón, El Rey Posible, es el primero en alguna lengua extranjera, en español, que salió en Telegraph no Podcasted, y para mí esto es muy importante. Y que puedo decir dos cosas: viva España, viva Atlético Madrid и Левски шампион. Да, сега на български много благодаря. Аз наистина се гордея с моето интервю с Холил Веласкес, като левскарка в семейство от 1914. Освен интервюто, аз си го превеждам от време на време, което също е гордост за мен. И бих искала да споделя, който не знае за телеграфно подкаста, сега ще научи. Аз правя международната част на този нов проект на Вестник Телеграф. И моята среща в Мадрид с Рамон Перес Маура е първото двуезично събитие в този подкаст. Много благодаря и до нови срещи, само Левски и да живее Испания! Добре, има запазвано място за танците след това. Така, разбира се, време е за наградата Светове и цветове в категория радио. Ще връчим наградата с моята колега Мария Пачкова. Мария Пачкова моля да се появи на сцената като член на журито на конкурса и дългогодишен радиожурналист. Наградата в категория радио връчваме на Надежда Василева, водеща в BTV радио, за поредица от интервюта, свързани с Испания и духовническия път Камино де Сантяго, излъчени в следобедния блок за града. Благодаря за тази награда. BTV радио е марка за сериозната публицистика, но винаги имаме запазено място за историите на хората, които предизвикват себе си, да вдъхновяват и ни карат да повярваме, че всичко е възможно. Много хора са виждали красотите на Испания, малко хора обаче са обикаляли Испания пеша, минавайки Камино де Сантяго. Радвам се, че съм част от тази общност. Аз съм минала 900 км в Испания. Моите герои, за които обаче разказвам в ефира на BTV радио, някои от тях са минали хиляди километри. Пилигримите казват, че пътят започва с първата крачка от дома, така че нека всички ние направим първата крачка към това, което искаме, и както се поздравяват в Испания по Камино де Сантяго, Буен Камино на всички. Буен Камино на всички, Буен Камино и на Надежда Василева. Благодарим за тези топли думи. Сега продължаваме с най-конкурентната категория през тази година. Признавам ви, че беше наистина много трудно да изберем победителите в категория телевизия на наградата Светове и цветове. Сега за раздаването ще ни помогне почетният консул на Еквадор Захари Кушев, когото очаквам тук при мен на сцената. Победител в категория телевизия на наградата Светове и цветове е Мира Христова от предаването Преди обед по BTV за ексклюзивното интервю с латиноидолът Енрике Иглесиас. Много благодаря за тази награда. Наистина за мен е огромна чест. Благодаря на BTV, а и на Преди обед, разбира се, на целия екип, че ми дадоха възможността и ми се довериха да се срещна с Енрике Иглесиас. Определено на Канарските острови ни посрещнаха много топло и много приятелски, целият му екип, а и самият Енрике. И точно тези срещи ме мотивират да се уча и да се развивам още повече, за да ви срещам с такива хора и да разказвам техните вдъхновяващи истории. Благодаря ви. Господин Кушев, няколко думи.
И аз искам да благодаря за любезната покана, да поздравя асоциацията за ентусиазма и за това, че продължават с това хубаво събитие толкова години. Аз вече повече от 4 имам удоволствието да съм тук и много се радвам, че виждам нови лица в журналистиката от поколението, на което ние възлагаме големите надежди за бъдещето. Още две неща. Благодарности за домакина, който предоставя залата с най-необичайен интериор в София, която аз познавам, и да пожелая весели празници на всички. Благодаря. Захари Кучев, благодаря за това участие на сцената на Светове и цветове. Имаме още един победител, но този път за екипна работа, и понеже тук цари екипна работа, Веселин Симов отново ще излезе при нас като член на журито и прокурист на Рока. Той ще връчи наградата Светове и цветове за екология, култура и традиции в категория телевизия. Тя отива при поредицата Непознатите земи по Нова Нюс за екипите от поредицата от пътешественически филми за Доминиканската република, Колумбия, Чили, Мексико, излъчени през годината. Ще кажа, че имената на колегите, това са Ева Костова, Михайла Карабелова, Стоян Нешев, Алис Дамянова и Мартин Керефейски. Мартин Керефейски, който направи филма за Мексико, представлява всички, така че го поканя тук на сцената. Добре дошли. Една награда за това. Ви подарък с Кристина Петкова, която разказа през тази година историята чрез нейна родина на Фрида Кало, на прекрасната Фрида Кало. Благодарим от името на цялото сдружение. Много ми се искаше пред вас да мога да говоря на испански, но ще си запазя тези уроци за до година. Благодаря ви от името на целия екип на Ново, от името на колегите, които се успяхме да се докоснем през тази година до испано-говорящия свят. Наистина разказахме много истории от Латинска Америка и историята на Фрида Кало, на Салвадор Дали, чрез техните близки, и се надявам, че ви е било интересно. Надявам се да продължим да караме толкова красиви места и съвсем скоро очаквайте разкази и от прекрасната Куба. Благодаря. Аз благодаря също за този прекрасен подарък и естествено ние връчваме също прекрасни книги от Колибри в зелената турбичка. Така че много се радвам за тази награда, която ще остане всъщност в архива на Сдружението на испаноговорещите журналисти в България, по-точно в библиотеката, не в архива, за да все пак в архив ще стане малко по-късно. За да не влизаме в излишни подробности, време е да разберем и номинациите в тази категория. Те са своеобразен стимул, за да продължат колегите ни напред. Номинациите са за Дарина Методиева Околова в телевизия за интервюто и с китариста на легендарните Gypsy Kings Тонино Балярдо и за Цветина Петкова, уеб-редактор на Нова БГ за поредицата интервюта с наследницата на Фрида Кало, синът на Салвадор Дали, топ-рекордьора на Гинес Кристиан Лопес и аржентинската адвокатка Роуз Буфало в рубриката Различните истории на сайта на Нова БГ. Поради неотложни ангажименти на двете дами, наградата ще поеде отново Мартин Керефейски от екипа на Нова Нюс. Ето ги наградите. Това са номинации дългочни, но със стимул за следващия път. Дами и господа, това беше финалът на тази церемония, но не съвсем. Изказвам отново благодарност на Рока България за домакинството на тази церемония и за коктейла, който предстои. Виното е от посолството на Аржентина, на които благодарим най-сърдечно, както и за бутилките на посолството на Кралство Испания. Изказваме благодарности специални за съдействието на Институт Серванте София и за партньорството на издателствата ЕМАС и Колибри. Благодарим ви, че ни удържихте. Сега ви каним на чаша вина и храпки, но преди това аплодирайте Наталия Ангелова, която ще ви раздвижи с още музика и танци. Весели празници до следващия път!